Какво казва Аида Марковска, която е известен български родов терапевт? Преди 6 дни е качила някакво интервю, в което казва, че човекът има твърде малък енергиен ресурс, с който да не може да захрани себе си, пък какво оставало за семейството си. Представете си, ако едни такива внушения отидат при човек, който е разстроен, депресиран, слабо характерен, и това автоматично ще го напрестрасти към психотерапевти, родови терапевти и всякакви там подобни. Аз в моя си живот, от личния ми пример, от двете ми ръце, това, което съм направила, което съм построила, знам каква огромна сила се крие в човека, в физиката му и в главата му. Знаете, всичко, което ни е в главата, подсъзнанието, съзнанието, което имаме, всичко от космоса е събрано в тази малка главица човешка. И знаете ли колко енергия има в човека, за да може невроните да комуникират помежду си, за да може сърцето да работи, за да може да се съкращават мускулите. Как може да кажем, че човека има твърде малко енергиен ресурс? Ето така стават бизнесмените, ето така се правят абонати, така с външния малък, слаб енергиен ресурс, едни стават с много дебел, голям енергиен, джобен ресурс. Бъдете умни. Не слушайте всичко и всеки.